А изкуственият интелект го вкарах в моето експозе, за да представи нашия гост. Той се казва Тихомир Банов и е един от основателите на Епоха онлайн. Създават Бакърджиев клипове с изкуствен интелект, които правят така, че Левски, Ботев да оживяват. Елеко Константинов, статуята му на Витушка, може да говори. Благодарение на техните усилия и на това, което те използват като потенциал на съвременните технологии. Така че добро утро, добре си ни дошъл. Абсолютно да. Добро утро на вас и на вашите зрители. Приятно ми съм тук да ви гостувам и да представя тази толкова интересна тема и нашумяла като AI видеото. Кога започнахте? Епоха онлайн е основана от двама души, от теб и от Стефан. Да, Стефан Григоров се казва съоснователят. Ще го включим малко по-късно. Супер. Той е инициаторът да това нещо да се случи. Идеята е негова. Той дойде при мен съвсем случайно. Ние се познаваме може би от 2 месеца. Запознахме се съвсем случайно. На конференция се запознахме и видяхме, че имаме общи интереси, общи ценности. И в един момент той разбра с какво занимавам аз. Аз се занимавам с видео, с синтетично видео, AI видео и каза, виж, според мен ще е много интересно да пресъздадем части от историята с това нещо, с тази технология. Аз откликнах на идеята и започнахме да експериментираме. И това се получи, което виждате днес. От какво се нуждае изкуственият интелект? Ние трябва да го захранваме с информация и с конкретни исторически факти, за да направи той тези живи клипове. Поетапно ще видим след малко как изглеждат те, как изкуственият интелект успява. Това е цар Симеон. Да. Който, ето, в един момент започва и да говори малко. Сега ще ви разкажа как станах цар на всички българи и ромеи. Расата получи шанс, а сега му го отнемам. България ще бъде християнска държава. Как става цялото това нещо? Колко време отнема, примерно? Първото от това с Христо Ботев, което е пилотното, което отделихме страшно много енергия, за да видим технологията докъде може да стигне. Ни отне може би около 2 седмици, работихме по цяла нощ и изхъбихме страшно много усилия и резултатът не беше толкова добър. Но ако видите сега в момента къде сме стигнали за 1 месец и това го правим за 1 ден в момента. Откъде използвате информация? Така да кажете, кое нещо ви е най-полезно? За да знаят и нашите слушатели и зрители, ученици, кое ви беше най-информативно да добиете представа как са живели наистина нашите герои? Всичко ресърчваме в интернет, както прави всеки в днешно време. Не само с изкуствен интелект, но повече гледаме да обърнем внимание на достоверни източници, защото доста често изкуственият интелект халюцинира, което би създало големи проблеми, защото представете си да сложим сцени, които не са реални или думи, които не са... Изкуственият интелект халюцинира. Да, халюцинира. Някой път се измисля какво да отговори, за да ви направи щастлив и доволен от отговора. И това се случва доста често. С историята, опитвали сме и с нея, доста често пресъздава събития, които не съществуват и не са се случили. Няма за какво да съжалявам. Ето го Ботев. Тук вече много поставен в малко съвременен контекст. Ботев, който сякаш държи телефон и се снима, прави си селфи или излъчва за социалните мрежи. Идеята на това е какво? Да грабнете младите хора, учениците да гледат по този начин, да проявят повече интерес и въображение към историята. Абсолютно да, точно това е идеята. Идеята е след като видят наш клип, да отворят учебниците. Това ни е основната цел. Дори не учебниците. Нека отворят интернет, да четат, да се информират. Да им предизвикаме интерес към историята. Чрез този начин, по който ние визуализираме. Всъщност всеки от нас има представи, докато чете и си прави представа за героя. След това вижда портрет в училище, вижда портрет на друго място. Но по този начин да го вижда в среда, която наподобява максимално днешната в някакъв аспект. Това е за нас много ценно. Това е лъвския скок тук. Лъвския скок. Тук се опитахме да визуализираме ровът. Бакърджиев май те заинтригува. Ако нямах деца, щях да бъда далеч по-скептичен към цялата тази работа, но понеже през тяхните очи виждам как те поемат информация, как те заучават, как те третират своето внимание, мисля, че нещата са в правилна посока. Абсолютно да. Всъщност аз също имам 3 деца малки и те първо навлизат в образователната система и те гледат със страхотен интерес, както и децата на мои приятели, на познати. А имаш ли обратна връзка от твоите деца? Имам. Страшно много се радват и се кефят докато го правиме и познават вече Левски и Ботев, както и Алеко, доста добре.
Още 9 октомври. Аз съм много внимателно гледах небето в клипчетата, които е създал изкуствения интелект, на Ботев, как преминава през Дунава, И на какво има ли Левски. купесто дъждовна облачност? Много ми е интересно откъде сте взели тази информация, защото преди освобождението няма наблюдения регулярни, така че имате ли някакъв източник, където сте чели или там сте намерили и са ви казали, нали, докато са пресичали, примерно Дунава, е било много мрачно? В случая не. Пресъздали сме го по-скоро за драматизъм това време, но доста често в коларите на историята има такива данни. Опитваме се да ги използваме. Не винаги можем да контролираме 100% от средата. Доста е трудно. Ако видите на заден план в момента войните, копията не са точно окей. Не са точно пресъздадени спрямо историята тогава. Какви тези Левски, копия? например, понеже има много малко снимки негови. Знаем в България, че и художници, дори които го рисуват, се затрудняват, защото плюс това той използва много пъти дегизировка, така е бягал и от турците, но Левски как беше създаден като образ? На база на кои снимки, на кои негови изображения? Правиме го абсолютно по един и същи начин с всеки един от нашите герои. Както и с Левски, всъщност започнахме първо с Ботев. Видяхме резултата, който се получи. След това повторихме с Левски, Алеко, Ханкрум. Ханкрум беше доста по-трудно, защото има много по-малко данни за него, но общо взето взимаме 5-10 от най-известните илюстрации, картинки от Уикипедия, учебници, където намериме около 10 снимки ни трябват. Захранваме изкуствения интелект, след това с промпт инженеринг, което е умението да създадеш правилно въпроса и това, което искаме да накараме изкуствен интелект да направи, създадохме промпт, който да направи така, че тези белези да се запазят и да се изгради на общо основание образ, как би изглеждал човекът днес. Това е резултатът на това нещо и мислим, че е доста сполучлив, защото няма човек, който да не погледне от пръв поглед и да ги познае. Много хора промптват различни неща. Колко дълго е, така, ако може да ни покажете с ръце, колко дълъг е промпта за едно такова съдържание? 3 изречения. 3 изречения? За снимката говорим. За едно самият клипче, клип. такова филмче, колко дълъг промпт изисква? Това е комбинация от множество промптове. В приятната компания на Стаси Цалова, Петър Бакърджиев, с нас е и един от основателите на Епоха онлайн. Ще включим и втория човек, Стефан Григоров ще включим. Това са момчета, които създават видеоклипове, които оживяват чрез изкуствен интелект и чрез съвременни методи нашите емблематични национални герои. Включваме сега и в нашия разговор, тъй като обикновено за хубавите неща в живота ни трябват поне двама души. Тихомир Банов и Стефан Григоров. Това са основателите на Епоха онлайн. Включваме сега в нашия разговор Майкъл Джордан. Да го задгърбало на картината. Айде ще ни обясни. Да не би Майкъл Джордан, здравей Стефане, да не би Майкъл Джордан да е следващия човек, който ще накарате да говори на български? Ами, за сега се въздържаме от това да правим хора, които са живи. Не е това идеята и няма да го правим. Той тихо ще ви разкаже каква е нашата позиция по тази тема. Върнали сме към историята. Майкъл Джордан само е за мотивация тук. Искам само да кажа, че между другото аз живях в 24-ти блок, докато учех и тогава беше чисто ново ремонтиран и мога да ви кажа, че беше в изключително добро състояние по това време. То така, България като завали дъжд се оказва, че всъщност пробойните, то може би си е ремонтиран добре блока, просто някой някъде нещичко е оставил и е направил пробойни. Разкажи ни как си разпределяте двамата с Тихомир задачите, кой какво прави по тези видеоклипове и кое е актуалното, по което работите? Има ли следващ български герой, цар или не знам, историческа фигура, която в момента е на вашето внимание, плод на вашите усилия да създадете следващия клип? Така, разпределяме нещата последния начин. Тихо е изключително грамотен технически човек. Той е, между другото, един от, за мен, е най-добрите хора в България, който се занимава с видеосъдържание, така че той е скромен, но това е факт. Той е изцяло техническата част, подредбата. Тук трябва да включим, че и нашите жени помагат. Това е семейен. В смисъл, семейството се включва със сигурност, Цвети от негова страна, Моника от моя страна. Те как се включват? Консултират ли ви? Какво правят те?
те са много добри в социалните мрежи. Да. Те много разбират социалните мрежи. Моника в TikTok, Цвети в Instagram, те много добре разбират какво трябва да се случи там. Аз се концентрирам върху това, имам опит като писател, концентрирам се върху това да бъде художествено добре поставена сцената, така че да звучи добре за хората. Тихо, изключително много се концентрира върху образите, но като цяло това е екипен проект и семейно екипен проект. След като ти се занимаваш с съдържателната част, как се появяват тези чуждици в устата, примерно на Христо Ботев? При все, че няма документирани факти, които да казват, че Ботев е говорил на английски или че е използвал тези фрази, които чуваме от Ботев. Това е прекрасен въпрос и много благодаря, че го задавате. Искам само да върна една стъпка назад. Ние сме технологични предприемачи, двамата с Тихо. При технологичните предприемачи това, което често е срещано, е, че трябва много да се експериментира с технологията. Чуждиците дойдоха в първия клип и това, което искам да кажа е, че публиката реагира по начина, по който вие реагирахте. Другото нещо, което искам да кажа е, че в следващия ни клип всъщност ние си взехме бележка от Ясен Танев. Искам да му благодаря, така че всичките негови препоръки сме ги сложили в клиповете вече. Така че ако той иска да се свърже с нас и да ни помага в тази посока, ние ще сме безкрайно благодарни. Аз ще ви осъществя контакт след предаването. Ясен Танев беше гост в началото на седмицата. Това е прекрасно. Това е прекрасно. Исках да кажа, че в най-гледаните ни клипове всъщност ние експериментите ни отидоха на друго ниво и всъщност в Обесването на Васил Левски ние сложихме също стихотворението на Христо Ботев. И това клипче има 40 пъти повече гледания. Едното има 80 000 със стихотворението, докато това с чуждиците има 2-3. Така че концентрацията на българския народ и хората харесват автентичността и оригиналното стихотворение, което се казва от думи, по време на клипа, се хареса много повече от хората, така че ние ще продължим в тази посока да се развиваме. Вие сте много ориентирани към учениците, а приемате ли гости и стажанти, защото това, което правите, то е много практично. Промптването, използването на литературата и интернет по такъв практичен начин. Приемате ли гости, ученици, училища, да им покажете как го правите? Това е, между другото, прекрасен въпрос. На 13 ноември ще организираме Тихо ще бъде сред студенти. Всички са поканени. В Унибит ще се намери събитие. Може на нашия сайт да видите къде точно и да се запишат студенти, ученици. 13 ноември Тихо ще покаже как ги правим тези неща в workshop. Ще имат достъп всички да могат не само да гледат как ги прави, а да се включат с него и те да правят. Така че работим в тази посока усилено да включваме хора, и се надяваме, че в следващите месеци ще можем да разширим и екипа и да вкараме и историци и други хора, които се интересуват от тези теми, защото очакванията към нас се увеличават и следователно нашия продукт ще става по-добър от това, което виждате. Аз, понеже имам опит с Националния исторически музей, там имат огромен архив с револвери на революционерите, най-различни дрехи. Просто използвам случая да ви кажа, че можете да се възползвате и от техния архив. Аз съм сигурна, че те ще ви сътрудничат с удоволствие. След предаването ще се свържем с тях задължително. Така стават нещата. Кажеш нещо в ефир, запознаеш се с някой, той пък се свърже с друг и нещата тръгват в правилната посока. Голямата цел би трябвало да е наистина съвременните уроци в училище да изглеждат по този начин и да има интерес от страна на децата. Не за тях това да е нещо непознато, много далечно. Има ли вече интерес и знаете ли вашите клипове, дали някой учител има смелостта, дързостта да ги прожектира по време на учебен час? Имаме огромен интерес. Ние много голямо внимание отделяме на обратната връзка. Отворени сме за всякакви коментари и взимаме всичко в предвид, като най-често ни пишат учители и хора, които искат да видят филм, направен от изкуствен интелект. Доста често ни пишат учители, които казват, ние ще пуснем това на децата си в училище.
Все още не сме могли да обработим всички заявки. В процес сме и ще го направим, както Стефан каза, ние целим да покажем на хората как се прави и защо го правим. Както на Вие сте в много начална фаза. Ти нали започна с това, че преди 2 месеца или преди колко? Този месец, септември месец започнахме. Така че... Август месец започнахме да го правим, септември началото публикувахме първия клип и днес сме тук. И много бързо се виждат плодовете на това, което правите. Очевидно, изкуственият интелект и машините, които използвате, много бързо успяват да направят цялото това нещо. Ако бяхме преди 20 години, нали, когато за да се свържа с интернет и да отвориш интернет страница, можеше да пиеш едно кафе, докато се случи това. Но, както се казва, технологиите бързо се променят. Да, ама все пак човек е водещ, нали? Виждам двете момчета. Да. Третото момче от стената, то е много важно за вдъхновение. Аз знам, че искаш да питаш каква е връзката. Не искам. Толкова интересно разказва, че каква може да е. Един велик баскетболист може да даде вдъхновение за велики неща. Може Стефан да е тренирал баскетбол, може би е бил баскетболна надежда. Тази картина въобще има ли там? Изкуствена ли? Или... Ето, тренираме баскетбол, видя ли? Тренирал съм баскетбол и много обичам баскетболната тема и много се радвам, че сме с Петър Бакърджиев, така, дори да не се виждаме пряко, много следа нещата, които прави за Везенков и въобще баскетболните теми при него са ми любими, така че много благодаря за нещата, които върши. Ето. Благодаря ти. Оставаме те ти да работиш. Драго, ние следващия път, както се казва, в широк формат, като направите следващите клипове, които вярвам ще предизвикат голям интерес и в социалните мрежи, и не само. Социалните мрежи са единия канал, по който съвсем нормално младите хора ще ги откриват лесно и ще достъпват до тях. Имате ли, понеже пак покрай тази картина на Майкъл Джордан, той каза, само живи хора няма да ги обживяваме, но велики спортисти, имате ли идея за подобно нещо? Също велики спортисти, които вече не са сред нас, да им дадете живот, за да могат младите да се запознат с тях? Имаме най-различни идеи, които обсъждаме, но за момента сме решили да се спрем на историята и да се опитваме да сме от обучителната страна, от този тип, отколкото от развлекателната. Чрез, може би, можем да го наречем като edutainment, което е фактически education, образование през entertainment. Да. Така че по-скоро там се насочваме. А има ли личности, образи, които са ви много трудни да ги пресъздадете и защо? Всеки образ е труден, защото се притесняваме да не се отклоним от правилният образ на човека и да повлияем негативно. Това е нещото, което ни притеснява и ако не се получава добре резултатът и ние не сме доволни с него, просто не го правим. Мисля, че вашият проект би станал още по-готин, ако имате какво би станало ако и се видят грешките в историята. И ако не се допусне тази грешка, би стигнало до нещо, което би свършило нещо като хепи енд. И според мен би било много приятно за много хора да изгледат и щастливия край на някоя трагична историческа история. Докъде си го представяте това нещо? Само понеже сме в заключителните минути на нашата първа част. Как си го представяте? Примерно сега това е плод на 2 месеца, след 2 години. Например, колко мислите, че може да се развиете? Ами никой не може да каже, защото темповете са огромни. Ние постигнахме от 0 до 300 000 гледания за един месец, което просто не може да си представим какво ще стане до половин година. Още не сме имали време да го асимилираме и да го осмислим, но със сигурност искаме да се придържаме към фактите, не искаме да си измисляме сами история и българската история цялостно е тъжна. Цялостно е, винаги е с не хепи-енд, ами с обратното. Само тук ще те допълня, образите от нашите банкноти все още използваме лева. Всичките са свързани с тъжни, трагични истории. Умират млади, убити са, така че абсолютно доказателство на това, което казваш. Тя е тъжна, но в крайна сметка пък това също ни дава повод да се замислим и да научим уроци от тази история. Благодарим много за това, което правите и вярвам, че то е в обществен интерес, в интерес на нашите деца. Последвайте Епоха онлайн.